А ние се насочваме към следващия сблъсък, отново битка при мъжете, този път категорията е до 85 кг. Отново ще засегнем темата за Стара Загора. Христомир Ранчев, помпата от Стара Загора. Ето Христомир Ранчев, помпата. Пред домакинска публика Христомир Ранчев ще получи доста силна подкрепа, бъдете сигурни. Абсолютен любимец на всички в Стара Загора е Христомир Ранчев, помпата. Представител на Старозагорската школа, вече защитава цветовете на Икен София. Срещу себе си ще има опонента Павел Георгиев. Павел Георгиев вече в ринга. В синият ъгъл от Стара Загора с ръст от 183 см и лично тегъл от 85 кг. С статистика от 18 победи, 5 от които с нокаут и само 5 загуби, Христомир Ранчев! Чухте официалната статистика на Христомир Ранчев. Доста опит има на професионалния ринг, помпата. Ще реферира главният рефер Клаус Кагеман този двубой. Очакваме последните напътствия и гонгът за първи рунд. Начало на двубоя. С хубав лохик започва Ранчев. Натиска с този силен лохик помпата, въпреки тези кикои, които отправя Георгиев. Добре блокира и помпата да натиска с силните си кикове. Пореден хубав лок, пасира Ранчев. Много мощно вкарва в ретниците си Ранчев. Опитва да е комбинативен Павел Георгиев, но бързо се убива устремът му от тези силни кикове, прекъсва атаките му с много силни ритници помпата. И поставя ръкавицата на правилното място, не успява да пробие гардът му Павел Георгиев. Пореден хубав локик отново от помпата, още веднъж. Хубаво коляно сега пласира помпата. Много добро коляно успява пласира точно в ребрата Христомир Ранчев. О, какъв аперкът само в черния дроп от помпата. Хубаво
Шурума, ваша атрактивна техника от Васил Иванов. Извинете, от Павел Георгиев. Край на този първи рунд. Очертано превъзходство на Христомир Ранчев помпата. Доста сериозно урита, така да се каже, помпата. Усети това Павел Георгиев. И все по-често опитва да търси черния дроп. Ранчев на няколко пъти успя да пласира колена и хубав аперкът към края на рунда. Тази минутка почивка ще бъдат дадени напътствия да видим какво ще доведе в промяната на играта Павел Георгиев. Ще успее ли да се противостави по-сериозно срещу Христомир Ранчев? Каза, че владее интересни техники Павел Георгиев. И така, начало на втори рунд. О, какъв хубав десен прав сега от помпата. Много тежко намери главата на опонента си. Хубав кик отново от помпата. Какво коляно само успява да пласира помпата? Със сигурност това коляно много нарани Павел Георгиев, който е изписан Тонев на вашите екрани. Ще го наричам Тонев от тук нататък. Може би така е по-правилно. Отново хубав десен прав. Последно тежко ляво коляно в изпълнение на Христомир Ранчев. Отново намира тежко десен ляво круше Христомир Ранчев, своят опонент. Все по-често използва колената си. Много добро изпълнение на дясно коляно с скок. Последва ляво маваше към главата. Опит за уширомаваш, но много бавно изпълнено от Павел Тонев и помпата с голяма ликота успя да избегне този удар. Поредна хубава атака от Христомир Ранчев, разнообразно атакува и с ръце и крака, добра комбинативност. Край на втори рунд. По-свеж изглежда Христомир Ранчев определено. И доста по-освободено се действа от негова страна в ринга. Доста по-успешни удари, доста повече комбинативност демонстрира. Разбира се, и много по-голяма ефективност, много по-голяма точност в ударите си. Край на почивката, предстои трети последен рунд от този двобой между Христомир Ранчев, помпата и Павел Тонев. Тежък локик отново в изпълнение на помпата. Отново хубав локик. Доста спокойствие излъчва Ранчев. Никакво вълнение не се чете в очите му. Абсолютно спокойствие, хладнокръвие, като един опитен боец в ринга.
премерени действия, без да избързва. Доста добре чете мача. Много успешно намира пролуките, дадени му от Павел Тонев. Възползва се максимално от всяка възможност да нанесе точен удар. Хубава атака сега от Христо Ранчев отново. Успява да пласира този хубав ляв апперкът, точно под лаката влезе. Тежък десен прав, точно брадичката попадна от Ранчев. Със сигурност е много по-изморен Павел Тонев, личи се по изражението му и по движението му в ринга. Ще натисне ли Ранчев до края или ще държи това спокойно темпо, но печелившо за него. Хубав свининг бекфист сега от помпата, показва разнообразие също така. Края на мача, края на този двубой между Христомир Ранчев, помпата и Павел Тонев. Доста добре тактически изигран мач от помпата, със сигурност има много какво друго да покаже, но в този двубой това му беше абсолютно достатъчно. Не рискува, не направи нещо, което не му е нужно и заслужено ще бъде с вдигната ръка пред родна публика. Очакваме официално да се съберат съдийските фишове и да се каже името на победителят от дикторът в ринга. Дами и господа, победител в тази среща е състезателят от синята гал Христомир Ранчев. Вече официално можем да обявим победител в този двубой Христомир Ранчев в помбата. След завършъкът на този интересен двубой, продължаваме с гвоздият в програмата на нашия турнир. Ще наблюдаваме финалът в този турнир Bigger's Better Girl Power 2. Финал между Малори Калашников от Франция и Натали Вишерс от Белгия. Жан-Филип Люстик анонсира финала. Анонсирането на френски език е, тъй като тази гала вечер се излъчва абсолютно на живо в Франция и в още много страни от френския канал SFR5 Sport. А за България се излъчва ексклузивно само за вас, зрителите на B1B Action TV. Първа на ринга очакваме представителката на Франция, Малори Калашников. Изигра два изключително качествени мача Малори Калашников. В полуфиналът наделя над много силната сръбкиня Марина Спасич. И съвсем заслужено ще се бори за поясът на шампионка в този турнир. В червения тъгъл представителката на Белгия Натали Вишерс ще се опита да победи Калашников и да грабне поясът и да се нарича шампионка на Bigger's Better Girl Power 2. В полуфиналната си битка Натали Вишерс наделя над българката Илияна Гълъбова. Виждате, поясът е на ринга,
ще се играят 3 рунда по 2 минути с 1 минута почивка, правилник така едно. Тъй като е финал в турнирът, ако не се стигне до определение на победител в тези редовни 3 рунда, ще се назначи четвърти допълнителен рунд, в който ще се вземе под внимание само показаното от четвъртият рунд и със сигурност ще имаме победител в двубоя. Главен рефер на този финал ще бъде Стив Смогър от Съединените щати. Финалистките са привикани в центъра на ринга за последните съдийски напътствия и очакваме гонгът за началото на първи рунд в финалът на Girls Power 2. Начало на мача. Малори Калашников синегъл. Натали Вишер с Белгия. Червен ъгъл. Хубав лоукик от страна Вишер, но какъв десен прав от Калашников. Хубав ляв десен в областта на слънчевец сплит. Виждате колко отсечен ляв прав притежава Калашников. Много е подготвена. Няма по-малко подготвена едната ли Вишерс, разбира се. Добре, залъгва с тяло Калашников. Финтира с тяло, че тръгва да удря в главата и атакува много успешно тялото на Вишерс. Явно доста е наблюдавала в предните два мача Калашников своята опонентка и изградила тактика за действие. Тези навеждания могат да бъдат много опасни, тъй като видяхме Вишерс какви опасни колена притежава, а междувременно много точен десен прав от Натали Вишерс в главата на Калашников. Хубав десен прав отново от страна на Вишерс и опит за десен хайкик. О, какъв хубав апперкът сега от страна на Калашников, последен чудесен лоукик в бедрото на Вишерс. А още един хубав апперкът успява пласира Калашников в черния дроп. Ляв прав долу, десен горе. Каква бързина само от страна на Калашников. Чудесен ляв прав отново успява да сече Вишерс. Край на първи рунд, много интересен първи рунд, много класа и от двете. Абсолютно може да се нарече матч за финал. Да се насладим на добрите моменти от рунда. Като този толкова добър десен прав от страна на Вишерс. Да напомня, че това е трети матч за вечерта и за двете финалистки. Абсолютно заслужават аплодисменти и уважение за тази издръжливост, която показват. Начало на втори рунд. Размяна на хубави атаки. Какво ляво круше от Вишерс, от Калашников, простите, но какъв десен прав от белгийката за контра. Още един хубав десен прав от Вишерс. Пускай колената се по-често вече, Натали Вишерс. Доста опасно оръжие в нейната игра. Отличен ляв прав, след това хубав ляв аперкът от Калашников. Колко класа само в тези изпълнения от нейна страна. Отлично ляво круше, дублирано ляво круше и десен прав. Много точно попадна този десен прав. Ето че първата минутка от втори рунд изтече на един дъх. Много интересен двубой. В
виждате колко добра защита притежава Калашников. С много малки елегантни стъпки успява да се спечели нужното и да избегне ударите на Вишерс. Този удар с коляно, видяхме колко е опасна Вишер с тези удари с скок с коляно, но за момента Калашников не се поддава на финтовете и много добре слага ръкавиците и изтегля назад. Още веднъж предпази се от коляното, хубав аперкът, последван от лоукик. Какво изтегляне само от Калашников? Пласира това Майгер, много точно Вишерс. Това коляно влезе в брадичката на Калашников. Тук успя да пробие Вишерс краят на рунда. Това коляно в краят на рунда точно между ръцете попадна на Калашников. Ето че Вишерс успя този път да намери къде е пролуката и пласира много тежко дясно коляно в краят на рунда. Да видим дали Калашников ще реагира по някакъв начин на това предизвикателство. Дали ще ни дадат на повторение това много точно дясно коляно в краят на рунда, отправено от Вишерс в главата на Калашников. Последна пътствия и към двете финалистки. Края на почивката. Очакваме третия рунд от този двобой. Малори Калашников, Франция, срещу Натали Вишерс от Белгия. Третия рунд. Ляв правда от 10 горе за пореден път в изпълнение на Калашников. Много точно изпълнена техника. И каква защита само от нейна страна. Повечето удари отправени от Вишерс попадат в ръкавиците, но Калашников пробива още веднъж и дори пласира коляно хубаво в ребрата. Хубаво Майгер е сега от Вишерс. О, какво дясно круши от Калашников. Размина се тук с коляното на Вишерс. Успя да го избегне по някакъв начин, не знаем как, но се предпази и какво ляво круши от нея страна сега. Много ляв десен, точно между лактите паднаха тези удари в коремната област. Хубав лоукик отново от Калашников. О, какво ляво круше успя, какъв тайминг демонстрира Калашников отново. Проби с съперката сега, пласира точен лоукик. Доста точни удари в нейният актив. Падна зъбникът на Калашников. Бързо реши проблема с Стив Смогър и продължаваме с напред в двобоя. Хубав аперкът отново. Опити за колена от Вишерс, разбира се. Това е най-силното оръжие за момента. О, какъв ляв десен отново от Калашников. Избухва с комбинация отново от крушета аперкът. И какъв лоукик отново успява да нанесе. Страхотна битка и от двете. Прекрасен финал, прекрасен завършик на този трети рунд. Нещо не мога да се разберат какво става. Какви финални секунди, само прекрасна битка. И край на този матч, край на този матч. Край на финалът. Leaguers Better Girl Power 2 завърши. Да видим коя ще е шампионката на турнира. И двете показаха своите умения, и двете имаха своите силни страни. Очакваме решението на страничните съдии, какво са написали в своите фишове. Виждате какви размени, какви изпълнения само от тези две момичета. Абсолютна кикбоксова класа на ринга в Стара Загора. Зарадаха всички пред телевизионните екрани и всички зрители в залата.
демонстрират заслужено самочувствие и двете финалистки. Но няма как, ще има победител, ще има и губещ. Това са правилата на играта. Шампионът е само един, носителят на поясът може да бъде само една от тях. Сега всички момичета ще се съберат на ринга, за да приветстват шампионката в турнира. Ще съберат всички официални лица и пред тях ще се обяви крайното решение за победителят в този двобой и на този турнир, разбира се. Жан-Филип Люстик е готов с обявяването. Можем да чуем вече името на шампионката на Bigger's Better Girls Power 2. И шампионката на турнира Bigger's Better Girl Power 2 е Малори Калашников от Франция. Абсолютно заслужено грабва поясът на шампионка и спечелва този турнир. Заслужени аплодисменти за нейната опонентка на финала Натали Вишерс от Белгия. Но шампионката е само една и се казва Малори Калашников от Франция. Bigger's Better Girls Power 2 от Стара Загора приключи. Наследихме се на качествен кикбокс, отлична организация и мисля, че както за зрителите в залата са доволни от видяното, така се отнася и за вас телевизионните зрители на B1B. За вас коментирах аз, Делян Славов. Благодаря за доверието, че избрахте телевизия B1B Action TV. До нови срещи в нашия ефир.